Дойдохме на Солниците. Исторически солодобивен и градски център Провадия. Солницата. От 5600 до 4350 хилядната година преди Христа. Ето тук. За съжаление сме в неделя и не е отключено, но пък можем да прочетем. Ще завъртя или не завъртя нещо. Ето. И ето операторката тук. Какво има тук? Показани са крепостните стени на Солницата. Крепостта. Тук улиците, къщите. А пък сега ще направя видео. А не, видео почнах, извинете. Добре, ето през всеки кръгъл час влизат групи. Не може всяко време. Може да споделите нещо? Какво да споделим? Ами нещо, което вие ни доведахте до тук и казахте, че е много интересно, което е така. Много интересното е най-ранния и първия градски център с крепостни стени в Европа. Да, свършваме видеото, за съжаление, не може да влеземе, защото е заключено, но се абонирайте за канала, за да не пропускате още инфо. За да не пропускате Ивона, натиснете камбанката, за да имате известия. Споделете, коментирайте. Айде, чао! Чао! Айде, инфлуенсър!